Представете си това. Сутрин бързате за работа, училище или детска градина. Бързате и осъзнавате изведнъж, че вие не сте си приготвили храна. Опа! Дори когато забравите да сложите нещо вкусно във вашата чантичка, винаги имате избор. И този избор може да го направите дори във вашия любим ресторант за бързо хранене. Така че днес отиваме да тестваме с вас най-здравословните храни, които може да си вземем от всички ресторанти за бързо хранене. Как ще се ориентираме дали са здравословни или не? С нещо наречено макронутриенти. Хранителни стойности. Хранителните стойности, които ChatGPT ще ни даде, или Google, или все тая, по този начин ще разберем дали всъщност са здравословни или не. Като главната ни цел е да намерим продукти, които да ни харесат, да имат хубави хранителни стойности като протеин и съответно да бъдат що-годе в разумните стойности на допустимото за цена. Първият ресторант, в който съм харесал да отидем, а именно за да тестваме или по-точно да намерим здравословни продукти, смятам, че е най-важният ресторант за всяка една дама, а именно Starbucks. Това е много фенси, това е Starbucks, бе. Добре, сигурно с тия торти не са здравословни. Това е единственото здравословно, което виждам. Ма това са... Това... 4 лея за това... Според мен трябва да питаме кое според тях е най-здравословното. Привет! Здравейте! Трябва ми помощ, искам най-здравословното ви нещо, което имате. Ами веган ябълковия пай? Веган ябълка? Да, веган ябълка. А, пай, викам ябълка, окей. Okay. А има ли нещо от, с протеин, по-скоро търса? С протеин? Не, нещо от тука с шунка, с месо, аз за това говоря. Ами, спирам. Добре, ще може ли с карта работа? Не значи... Това е моите местенци. Ма то мега яке Starbucks това е! Е, сега разбирам всички дами защо идват тук. Погледнато реално, момчето на каста очевидно не знаеш за какво става въпрос. Ама то 99% от хората не знаят за какво става въпрос. Много лоша култура имаме на... Мале, пътя са като пасе. Имаме много лоша култура на това да не знаем какво консумираме. В крайна сметка, като го попитах, имате ли нещо протеин, той ми каза... Ябълковия пай? Няма никакъв протеин там. Има само въглехидрати. Както ви казах, ще съдим храните по именно хранителните стоености. Ама като на първокласник ще ви го обясня. Представете си, че тялото ви е сграда. За да изградим сградата, ни трябва силна основа. Обаче за изграждането на самата основа, на нас ни трябва тухли. Тоест, представете си, че протеина е тухлата. За да изградим повече мускулна маса. Обаче, за да изградим този протеин, на нас не трябва енергия. Енергията е въглехидрата. А за дните, в които пак трябва да изграждаме мускулна маса, тухла, обаче нямаме въглехидрат, т.е. нямаме енергия, тогава идват мазнините. Това е допълнителната енергия, която тялото използва за дните, в които ние нямаме въглехидрат. По-просто от това няма как да го обясня. След малко ще го обясня и как да се смятате калориите, но все пак сме дошли за именно здравословното ядене от Starbucks. Аз съм изумен, че наистина изглежда добре. Някак си започвам да оправдавам 7 лева. Човек, това е много вкусно. Вижте сега, аз съм Зарко Лаев. Аз веднага мога да намеря някой кусура. Но няма значение, защото пилешкият сандвич от Starbucks има следните хранителни стойности. Калориите са 500, от които общо мазнини са 17 грама, въглехидратите са 56, а протеина е 31 грама. Това са официалните стойности според сайта на Starbucks. Но ако се върнем да видим сандвича, по-скоро трябва да ги разделите на половина. Защото няма много месо. Тези 500 калории ни струваха 6,90. Трябва да съм честен. Топъл сандвич, вкусен. Вкусен. Сега, мърлата ще се затвори мучите. Мисля, че се заслужава. Но сега ще ви кажа още какво заслужава. KFC,
Ако тук няма нещо протеиново в най истинското месо за бързо хранене на ресторант, значи друга ден не знам. От тук очаквам най-много протеин. Казвам, че едва на плен бургер съм гледал, че има най-много протеин. Не знам, аз си мислех, че сме правили такъв тип видео, което тестваме най-здравословната храна от менюто. Еми, не, не сме. Момчето каза, че не знае дали това е най-здравословното, но каза, че това е с най-много протеин от едно нещо в цялото меню. Добре, изглежда уникално. Мисля, че KFC имат най-добрата презентация от всички ресторанти за бързо хранене. И също така, вижте колко големи са парчетата на месо. И наистина смятам, че е истинско месо. Така че за сега, браво. Не знам обаче, не помня този бургер колко му дадах като оценка, като поръчахме цялото меню. Било е много, защото е уникално. Нека видим колко калории има. А, казах ви, че ще ме науча на още нещо. Как да си сметнем калориите? Да кажем, че имате 100 грама пилешко месо. Влизате в Чичо Google и пишете 100 грама пилешко месо, хранителни стойности. И тук може да видим тухлите, въглехидратите и мазнините са посочени. Само че, как да сметнем калории? Ами, нека запомним следната формула. 1 грам протеин е равен на 4 калории. 1 грам въглехидрат е равен на 4 калории също. А 1 грам мазнини е равен на 9 калории. А приблизителните хранителни стойности за двойния филе бургер от KFC са следните. Протеина е между 30 и 35 грама, въглехидратите са между 50 и 60, а мазнините са между 30 и 35. Който сандвич ни струваше 10,90. Което означава, че е почти двойно на всичко от това, което ядахме в Starbucks. Обаче не е двойна цената. Така че за сега KFC е най-доброто. А за тези от вас, които ще се питат, как да си сметна колко грама месо имам? Е, добре дошли в сайта на Jim Beam, който сайт с моя код RIFE5 може да си вземете именно с 5% отстъпка тази теглилка. Или пък може да си направите здравословна закуска от гранола. Или пък може да си вземете напълно приготвената италианска паста с пиле. Или може просто да си вземете протеин, азотни бустери или новата колекция за дамите, както и новата колекция за мъжете. А моето любимо облекло са тези късидящи и тази тениска. Значи хора, няма да вължа. Минаме през главата да минем през Макдоналдс. Обаче, за какво? Буквално няма за какво. В смисъл, ще вземем един мактост. И мактостът обаче няма, нищо няма в него. Той има една шунка като протеин. Дори не мога да кажа, да, това е ефтино, ама то... Не, то просто няма абсолютно никаква стойност в него хранителна. Той е просто хляб, шунка и кашкавал. И сигурно ще струва... Привет! Здрасти! Не те снимам спокойно, не се виждаш. Трябва ми най-здравословно... Не. Това вече го направихме. Спокоен. Трябва ми най-здравословното нещо в менюто. Според теб кое е? Добре, мислих си за мактост. Добре. Изненада. Добре, нека видим в крайна сметка какво ми даде момичето. Поисках мактоста, защото според мен това е най-доброто, но сега ще проверим. И също така ми даде, трябва да ме изненадала. Мирише много хубаво. Воен чизбургер? А не, троен е. Ама хора, значи, какво да ви кажа? Първо, окей, да, има три бургера или кюфтета, ако така мога ги нарека. Обаче погледнато реално това прилича ли ви на месо? Защото на мен не. Отделно имаме много кашкавал. Да, в кашкавала има протеин. Ама някакси това не е месо. Добро иначе. Та момичето май се оказа право, защото тройният чизбургер или бургер, не знам какво се води, погледнато реално ще излезе, че има най-много протеин. Според официалния сайт на Макдоналдс, тройният чизбургер има 32 грама протеин, 34 грама въглехидрати
и 31 грама мазнини, което означава 42 грама по 4 калории, защото има 4 калории в 1 грам протеин, и 34 грама умножим по 4 калории, защото в 1 грам въглехидрат има 4 калории, и умножим 31 грама по 9 калории, защото в 1 грам мазнини има 9 калории, и съберем всичко това, означава, че за 11,80 лева получаваме 543 калории. Ма все пак, можем ли да вярваме на Макдоналдс? Аз не. Следващата локация, на която ще търсим нашия здравословен обяд, е... Даже не мога да разбера защо няма толкова локации. Всъщност да, разбирам, защото самия аз не съм ходил там да ям сигурно от не знам колко години. Всъщност да, не съм ходил да ям там от... Както не работя на рецепция в фитнеса. Това е работа ми преди сигурно колко? 6 години? Вау! От 6 години се познаваме. Няма да забравя, отивах на работа сутринта в 5:30, мисля, че беше. Отварях залата за 30 минути, нали? Вдигаш штората, приготвяш се там, каси, какво ли още не. И... Вау, какви спомени. Няма да забравя, мисля, че Subway, отиваме Subway, имаше в четвъртък ден, ден на Subway. На съп ли? Какво беше? Съп дей, наистина не ги помня. Всеки четвъртък имаше пикантен италиански, това беше моят любим. И нещо ми се върти в главата, че цената на пикантен италиански беше нещо от сорта на 12 или 15 лева. И това го помня, защото... Вау! Защото буквално заплатата ми за един ден, за 9 часов работен ден, или 8 часов беше, не помня, беше 31 лева. Тоест, бях си казал, добре, щом толкова много харесваш това Subway, може да си го позволиш един път в седмицата. Да, ще дадеш 50% от твоята заплата за него, но поне ще знаеш, че ще ядеш нещо, което на теб ти харесва. Какви работи, хора? Какви работи? Между другото, мотото на Subway е Eat Fresh. Може би единственото не свежо беше човека, който ми прави сандвича. Привет! Не знам как е името точно, но плъшки сандвич имате ли? Окей, добре, ще може един такъв с пълнозърнен хляб имате ли? Значи е такъв сам. Моля? Размера... Цялата багета. Струва 14 лева, значи помня ги правилно аз колко струваха. Защо всъщност поръчах с плъшко? Защото проверих, че това е единственият сандвич, който има най-много протеин в него. Добавих кисели краставици, домати, айсберг, маслини, майонеза и барбекю. Сосовете ги добавих тези, защото не знаеше какво е сладко кисело. Не знам, може би аз от 2017-2018 още мисля, че имаше сладко кисел сос. Сосовете ще може ли майонеза и сладко кисел сос има? Добре, барбекю. Исках само да ви кажа, че всякато го гледам този сандвич. Буквално това на мен ми беше хайлайта, най интересното нещо, което се случваше в живота ми всеки четвъртък, когато ходих на работа. О, да. Приблизителните стоености на сандвичът от Subway всъщност варират доста. Стоеностите тук ще варират пред всеки един човек от това какви добавки или сосове се слагат в сандвича. Така че, приблизителните стоености за сандвичът с плъшко месо са следните. 18 грама протеин, 46 грама въглехидрати и 5 грама мазнини. Или по-точно, ресторантът с най-малко калории и сравнително високи грамове протеин. Знаете ли, сега като хапвах този сандвич, е доста така носталогично ми стана. И си мислих, нали, от колко време правя YouTube и така нататък. Но единственото важно, което може би някога искам да запомните от мен, независимо дали това ви е първото или последното видео, което гледате от мен, някога, въобще не ми пука, честно ви казвам, искам да запомните едно нещо. Искам
да ме запомните с това, че аз винаги съм ви казвал, че можете да успеете. Защо? Защото вярвам, че всеки един човек, който има визия тук, може именно неговата визия да бъде тук. Щом виждате нещо в ума си, това не е случайно. Може да го видите и в реалния живот. Искам това нещо да го запомните от мен. Ако нещо сетите за Зарко Раев, някога искам това да запомните. А сега отиваме да видим последното място, а именно Доминус. Тази пица се казва постна. И според ChatGPT това е най-здравословната пица, която може да ядем от Доминус. Аз лично виждам една филия с доматен сок, гъби, маслини и домати и кашкавал. Нищо друго не виждам. Това не означава, че не трябва да дадем шанс. Имаме 8 парчета. Слежда добре. О, това е уникално. Тези стойности се отнасят за стандартно парче пица. 5 грама протеин, 5 грама мазнини, 27 грама въглехидрат. В едно парче имаме 27 грама въглехидрат. Това е много. Така че, ако трябва да подредим всеки един ресторант за бързо хранене, който пробвахме днес, на пето място е Макдоналдс. Много калории и не знаем какво е месото. На четвърто място смятам да сложим Старбъкс. Да, изглеждаше натурално и хубаво всичко, но все пак месото беше малко. На трето място е Доминус. Една малка пица струва 12,90 лева и за тази сума смятам, че получавате доста хранителни стоености. На второ място слагам KFC, защото наистина това може би е най-добрият ресторант за бързо хранене с истинско месо. Първо място смятам, че напълно заслужено според цена, вкус и макронутриенти или хранителни стоености, които получавате, е Subway.